Новият колаген комплекс на Real Food наистина е идеален да си го добавите към вашето кисело мляко, към вашата закуска, към вашето смути, защото е обогатен с натурален вкус ягода, което придава наистина доста свежест. Колаген комплекс е обогатен също и с витамин С, цинк и хиалуронова киселина за по-добро усвояване. Колаген комплекс не е подходящ да се разтваря в топли храни и напитки, тъй като може да се промени качеството на витамин С. Ако искате колагена ви да няма вкус и мирис, тогава ви препоръчвам да си вземете чистия им хидролизиран колаген. И двата вида колаген са подходящи за мъже и жени над 25 годишна възраст, помагат да имаме по-сяйна кожа, по-здрави коса и ногти. Редовният им прием подобряват общото здраве на човек, забавят процесите на стареене. Пишете ми, ако искате да ви изпратя код за 5% отстъпка, който важи и за двата колагена. А ако обичате и вие да си носите закуска в бурканче, вижте моето, както и хладилната чанта в сайта ми darimиленова.com.